където оцелим на картата с майка ми. Там отиваме от Adventures BG. Правим 3 крачки и целим. Сега е ред на мама, давай ти прави 2 крачки. И сега да видим къде ще ходим. Отваряме сайта на Adventures BG, влизаме в карта за приключения и виждаме, че до София има скок с парашут. Стягаме багажа и потегляме. Вече сме на път, даже почти стигаме. Ето го и самолета, в който ще се качим. Зареждаме задължително да не падне самолета. Обличаме предпазното облекло. Мама е много щастлива. Ето я една снимка. Последния път, когато съм я видял на земята. Ходом с парашута на гърба до самолета. Качваме се вътре, оглеждаме обстановката и самолета потегля във въздуха. 10 минути по-късно аз виждам това, как пада на земята и ето е реакцията на майка ми. Това е най-якото преживяване на света от всички, на които съм била. Уникално е. След тази реакция, как да не ви покажа преживяването горе? Завъртете си телефона. Нали разбрахте? Сайта се казва Adventures BG. Влизате, вземате ваучер за ваш близък, на който искате да му разнообразите скучния живот с нещо екстремно.